лекцията. Следващата лекция ще е от Кофи Данте, който е най-известен с факта, че ако гугълнете мързеливеца, най-вероятно ще намерите него като първи резултат. И тъй като човека не е от най-работливите, той обича да си прави нещата по-лесни, така че му отнемат по-малко време. Което има много интересен парадокс, поради простата причина, че за да му отнемат по-малко време нещата след това, трябва да отдели ужасно много време, за да може машината сама да върши неговата работа. И там се получава нещо като параграф 22, но за това повече ще ви разкаже той. Само с още две думи, той е много добър фронт-енд аджия. За сметка на това обаче в Vime е голяма машина и даже системните администратори му завиждат как добре се оправя. И на всичкото отгоре е голям маняк на тема автоматизация. Коко, давай представи как точно мислиш да разкажеш какво е това мързела, има ли почва у нас и как хората може да са по-мързеливи по време на работа. Здравейте, си Марио. Така е, ще говорим за работа, учене, инструменти и автоматизация. И една много моя мързелива история за мързел цяло. Така. Бързо, аз съм Коко, цялото ме е Константин, някой се чуди много е дълго, никой не го ползва. В момента съм продукт менеджер на History Pin, един проект с мой интерес, на който се развивам фирма в Лондон. Основно съм контендър, дизайнер, учител време на време, вимър и така нататък. Ползвам Twitter, ето може да ме питате и така нататък и да коментирате разни неща. Така, ще започна с един много интересен цитат. A human being should be able to change a diaper, plan an invasion, butcher a hog, corner ship, design a building, write a sonnet, balance accounts, build a wall, set a bone, comfort the dying, take orders, give orders, cooperate, act alone, solve equations, analyze a new problem, pitch manure, program a computer, cook a tasty meal, fight efficiently, die gallantly. Specialization is for insects. Надявам се всички разбират английски. Така, quote е от Лазарът Лон, който е характер в това е герой в книгата. От Робърт Хайнлайн. Този цитат много често бива изваден от контекста си. И идеята е, че хората ще кажат, не можем всички да правим всичко, това е съкупности и така нататък. Само ще кажа, че героят Лазар в Лонга в книгата е на 2500 години някъде. Нали, той е имал време да не специализира. Но това е много интересен цитат, аз много често гледам на доста хора, защото тук идеята ние ще си говорим за цели, мечти, желания и така нататък и личностно развитие, и професионално развитие, така че това е много интересен момент. Не е въпросът, че всички трябва да сме най-добри в абсолютно всичко, но трябва да не сме по-сериозно в леска пара. Още е интересен клоус от същия герой, за по-интересно. Anyone who cannot cope with mathematics, it's not fully human. At best, he's a horrible subhuman who has learned to wear shoes, bathe and not make messes in the house. Героя има доста интересни мнения по много неща и казва така ги сериозни работи, иначе съм много съгласен с това, но все пак малко като контекст. И това е един последния клоп от тази серия, което е много важно в нашия бранш и по принцип хората трябва да помнете го добро е. Never try to teach a pig to sing. It wastes your time and annoys the pig. Дайте, някой път просто не дайте да се мъчите да учите, нали, всякакви неща. Някакво трябва просто да обясните и да приключите. Вимете го както решите. Както решите. Така. Тези цитати са от книгата се казва Достатъчно време за любов, Time for Love. Има линкове в Wikipedia и в audible.com. Препоръчвам, ако някому се занимава да слуша като аудиокниги, ще си говорим за аудиокниги тогава. Има една от презентацията. Така. Какво подявалите? За какво ще говорим? Ще си говорим за това, в нашия бранш е много трудно, според мен. Хората на бизнеса не търси, да, те се отбият. Влизали сте в някакви разговори, търси програмист по Ruby on Java, ASP.NET, нещо друго. В крайна сметка всеки един добър бизнес търси какви хора, мотивирани и хора, които искат да се развиват. И това е в, не само в професионален план, а и в личностен план. Всички сме чували, вие сте тук, защото в момента нашия в България бранш се развива много бързо, взимат се млади хора, плащат им се да се учат и съответно бизнесът е много по-щастлив, когато не имаме млади хора, които имат мотивация за учене, желание за развиване и т.н. Съответно, аз ще поговоря как можем да анализираме това желание за учене и да го запазим дългосрочен план и евентуално да изкараме възможно повече плюсове от това нещо, дългосрочен план. Учене и продължаваме. Няма да учим две години, след това ще работим тяжко да се кара много пари, защото сме се
приключили сме, ние постоянно учим и постоянно ни мързи. И как да се оправим с тия два проблема. Така. Това учени мотивации. Сега, мотивацията е много странно нещо. Нали, обикновено искаме да тичаме, трябва да си добра форма, обаче трябва да се учи нещо подобно, за да тичаме. Така че, определено няма лесно решение и това, което също е много важно, това, което ще говоря, е дисциплина. Мързала е мързал, но ако успеем да имаме дисциплината, да си канализираме мързал в правилните посоки, можем да стигнем това, което аз опитам да кажа като конструктивен мързъл. Да ни мързи за правилните неща, а когато нещата, които трябва да свършим, все пак малко дисциплина е важна, за да се случат нещата. Така. Какво имам предвид? Имам предвид, че дали си ви някаква задачка, вие абсолютно нищо ново няма да научите от тази задачка, която трябва да свършите. И трябва да отделите час и половина или 2 часа, примерно, за да свършите работата. Просто купарно. Там викам аз купарно. Или няма значение каква задачка, трябва да напишете някакъв документ или да форматирате някакъв HTML. Няма значение. Знаете за какво става въпрос, просто трябва да карате 2 часа и да го направите. Най-вероятно тази задачка ще ви дадат в следващите 2 седмици още 3 пъти. Това означава 6 часа. Може би другия месец още 10 пъти. Това означава още сумати часове, нали, които са загуба на време. Няма да научите нищо, не ви е приятно. Демотивира ви, защото не ми се занимава, не сте някаква на работа, защото ми дадат тази гадната задачка. Съответно, ако ви позволява работодателя, нали, може да отделите малко повече време, да научите нещо ново, което да ви помогне да си автоматизирате въпросната задача. И след това да викнете колегата и вижте, вижте какво направите. Тък. И то става за 30 секунди вместо за 2 часа, които трябва да прави вместо вас. Няма да казвам на никой, че сте отделили 25 часа, когато това ще работи. Важното е, че след тия 25 часа вие знаете нещо ново, научили сте нещо интересно. Дали ще е език за програмиране, дали ще е някаква програма, дали ще е нещо друго. Ще говорим за Photoshop, за Bash, за Vim, ще видим. И още един quote. Progress doesn't come from early risers. Progress is made by lazy men looking for easier ways to do things. Тя е доста голема. Така, това е целта всъщност. Какво искам да ви убедя? Общо взето целият ток с идеята търсете решения по умен, хитър начин. Бъдете хитри, бъдете мотивирани да си познаете вашите инструменти, независимо какви са те. Сте програмисти, вашето идея, вашия редактор, езика, който ползвате, това е професионален план, в личен план, как си губите времето. Мисъл, независимо, не казвам, трябва много стоп да учим, но дори и губенето на време може да е полезно. Ще говорим и за това. Целта на упражнението е да знаем къде си губим, буквално губим времето и това добре ли е или не. И да се стремим да се подобряваме постоянно. Малко по малко, малко по малко. Всички казваме нямаме време, обаче всъщност ние всеки ден, по ден, ако ударяме по малко всеки ден за по нещо, и момент ставаме добри от много неща. Така, трябва да канализираме мозъка конструктивно, искам да мислим за това как се развиваме в личен и професионален план и съм ясно със собствената си мотивация. Това е супер важно за мен. Дори като бъдем, щоба да бъдеш работодател, в момента имам вече първи въртежан, мога да кажа, че е супер важно за мен хората, които работят с тях или работят и за мен, да са мотивирани. Много е гадно да работиш с хора, които добре ще го свърша, не ме занимай. В крайна сметка и целта е да работим в нещо интересно и да сме мотивирани, дори не само от пари. Така, и ще се развити. Сега, основно това е за свободното време или какво правим извън работа. Така, аз не гледам телевизия, нямам време, защото съм решил, че други неща ще правя. Общо взето, който ползва Twitter, Facebook, чете статии в интернет, има ли някой, който не го прави това нещо? Не чете статии в интернет. Окей, предполагам, че всички ползвате някаква форма на социални мрежи, четене на статии в интернет и така нататък. Аз Facebook ще го да гледам да не ползвам, това е единствения сериозен таймсинк, който е много зле. Още не използваме. Съответно, браузъра, ако видя някаква интересна статия, едно копче и отива в Instapaper. Instapaper е Read Later Service, просто си събирам някакви статии, от време на време сядам сутрин на време с кафето и си чета статии. Но понеже през деня имам някаква работа, вместо да отделя час и по време да прочета 5 статии, в момента нямам време за това нещо, имам фокусирал съм се върху работа, обаче някой ми праща някой линк, едно копче и отива в Instapaper.
да си Twitter на телефона, някаква готина статика, в момента вече iOS 8 има там стандартен share-sheet, отива в Instapack. Отделно си следя RSS на различни блогове, всичко отива в Fiverr, което е self-hosted RSS клиент, и си почитам в телефона, когато имам време, с Unread. Идеята е, че трябва да си... Какво се опитвам да кажа тук е, че е хубаво да имате някакъв такъв workflow, който да можете да се държите в крачка с какво се случва във вашия банш. Като цяло това нещо не трябва да отнема половин ден, нали? Всеки ден. Идеята е съзвидително бързо, да си отделите някакво време и да четете какво се случва, като не стане само за новини. И това е някъде посредата между професионално и личностно развитие. Така, следващото нещо, което аз много обичам да правя, е да слушам подкаст. Кой от вас, който слуша подкастове? Браво, супер. Другите, пробайте, поизтърсете се, има много интересни неща. Това е като радио on demand или телевизия, нали, записи. Има подкастове за всякакви неща и са доста приятни. Аз използвам Overcast на iOS в момента, Instacast има видео support, ако искате видео подкастове. И iTunes Podcast Library, директори, има всякакви подкастове. Основно за всякакви новини, хората дискутират много интересни неща. Отново по различен начин да се държим в крачка с какво се случва в нашия IT света като цяло и някакви други интереси. Имате, нали, гейминг, всякакви неща. Има много дни подкастове на всякакви теми. Така, сега искам да направя едно демо, не съм сигурен дали ще се случи, защото нямаме аудио вход. Относно, нямам време да слушам толкова или нямам време да правя каквото и да било, но много неинтересен случай. Ако сте виждали слепите хора как работят с устройства, чуете едно много бързо, някакви много бързо минаващ звук. Интересното е, че аз установих, че мога при два пъти стандартно аудио на подкаст, защото е това нормален спич, два пъти не е никакъв проблем. Три пъти трябва да имам абсолютен фокус върху това, което слушам. Но дори до три пъти можем да разбираме какво се случва. Само че това е нещо, което се случва много често, пускаме си някакъв подкаст, тъкаме на компютъра и всъщност нито слушаме това, което слушаме, не сме запомнили нищо, нито сме запомнили статията, която четем. Това е проблем. И съответно такъв лайфхак за мен беше да започна да слушам на по-висока скорост, което ме кара да се фокусирам в това, което слушам. Малко или много повече да внимавам, защото трябва, нали, фокус за това да забавиш това, което слушаш и да разбереш какво говори. Когато е на три пъти, вече наистина трябва да следя да много стоя да слушам за какво става въпрос, защото три пъти вече е доста бързо. Сега ще се опитам да ви пусна, да видим дали ще стане. Кой знае кой е Джон Грубър? Да. Окей. Yeah, it's like, you know, it's like, we were talking about it during the World Cup, where, like, the manager is Don Madden, he was on the Yankees when I was growing up, he was my boyhood. Тук това е въпрос на... Наистина трябва да говорите добре езика. Ако говорите добре английски, слушайте два месеца на едно, после да купите. Тук въпросът е, че е много фрапиращо. Целта на много от демотата в момента ще ми е да бъде wow factor, за седеята да ви запаля, да видите и нататък. Но опитайте се, послушайте на едно, след което слушайте два подкаста на 1.5 или 3-4, след което минете на 1.8, 1.9, лека по лека, мозъкът свиква. Много хора казват, много често, особено чух в момента коментари, ох, чувствам се глупав, чувствам се не знам си какво, тук има много умни хора. Както всички от нас, всеки ходите на работа, учите някакви неща, това се случва бавно и спокойно. В смисъл, няма такова нещо, ти си по-умен, другия е по-умен. Бавно, спокойно, лека по лека и мозъка се тренира като всички станали мускули. Това нещо е абсолютно специално с аудиото, свитва се, няма никакъв проблем. На мен в момента, като си пусна едно хикс подкаст, ми се струва, че говоря по този начин. Get to the point. Това е много интересен факт, надявам се да го пробвате. Слушайте на аудиокниги. Аудиокниги, това много често някой казва, няма време да чета. Като нямаш време да четеш, сваляш аудиокниги и слушаш аудиокниги. Докато чистиш вкъщи, докато ходиш на работа, имаш един час в градски транспорт, всякакви други неща. Най-важното е, докато тичаш, докато те гони тиранозавъра, може да слушаш аудиокниги през цяло време.
Нали? Ако някой следващия път, като някой си говоря за фитнеса, на мен в фитнеса ми е скучно, ето аудиокниги. И ако някой е много-много нали, гениите тук, могат спокойно да си пуснат три пъти аудиокнига и да тичат на пътеката с 12 км в час. Успех! Нали? Така че ето един чалендж. Ако някой се опади след 2 месеца и каже невероятно, отслабна с 20 кг, тичам с 14 км в час, слушам книгите на 4 пъти скоростта, и аз ще кажа, добре, ето истински един гений, запознах се с него. Така, не може да ни е скучно в фитнеса, нямаме оправдание за това нещо. Няколко аудиокниги. Това е пак в графата личностно развитие и според мен също е много важно, дори да го използваме като до отпускане. Spark, The Revolution of New Science at Exercise at the Brain, понеже всички тук сме гики и фитнесът не е много интересен. Свалете си тази книжка, дали ще прочетете, дали ще слушате, няма значение, но много интересно. Еволюционно как движението и така нататък е свързано с мозъка и как всъщност, ако се движим и спортуваме, ще не помним на практика. И тук говорим, това не е някаква такъв, това не са книги тип self-help и така нататък, това е hard science. Predictable Irrational също е много интересна, Дана Риели, ако сте го чували, човека създаде тясно нова наука. Behavioral Economics, много интересно. Също го препоръчвам. И последното е Moonwalking with Einstein, което няма нищо общо с Einstein. Става въпрос за памет. Как сме загубили възможността да помним, преди човечеството да има писменост, така каквато имаме в момента. Всъщност в училище се учило как да помним. Как да помним всякакви неща. От поезия до нали, безумни количества информация, просто да ги помним. И това е историята на един журналист, който всъщност става състезател в нали, състезател на такива състезания за памет. За може да запомни, примерно, две цитета карти в рамките на 5 минути подред, нали, подредата на карти. Така. За подкастове малко препоръки. Има Accidental Tech Podcast, ако харесвате Apple и т.н. също говорят интересни работи. Джон Ходжман е доста забавно. Гледали сте тези рекламите на Apple, като бяха Mac and PC? PC човека, този, който играеше PC, се казва Джон Ходжман, той е невероятно добър комик, но е готин, има подкаст Джон Ходжман и обикновено идват двама души, имат някакъв проблем и той, цялото подкаст е доста хумористичен, но те всеки си казва, нали, и той трябва да каже накрая, нали, кой печели делото. Но е доста забавно, доста приятно. Аналог и пак тъчи филистъв за техническия свят. Може да ги пробвате. Това са моите препоръки подкаста. Така. Сега ще говорим малко за инструменти и след малко почва демотата. Надявам се да е интересно. Сега, само да кажа нещо. Аз съм от MacAdia. Много от нещата, които ще покажам са Mac Specific, що се отнася до App Launcher и така нататък. Photoshop-а не е. Терминала нали, не е. За Windows хората, съжалявам, няма да е директно едно към едно тулчите, които да знаете просто, но ще трябва да си потърсите еквивалента на това нещо. Най-повече в случай има. Има нещо подобно на това, което аз използвам и за Windows. Сега, терминал в Windows няма. Това е най-голямото проблем. Това бих казал, или си вземете Mac, или си купете, или си инсталирате Linux. Проблема е... Има ли? Окей, добре, супер. Значи, ето. Това е, нали, никой не знае всичко, аз не претендирам да разбирам нищо от Windows, така че, нали, хубаво, започваме с демотата. Сега, първо за Photoshop. Много често, понеже аз съм фронтендър, пращат ми някакъв дизайнер и праща един фотошопски файл, 400 леера и нито нищо, никаква подредба. И аз този фотошоп файл, какво да го правя? Нали, трябва да го режа 6 часа, защото човек го домързява. Сега, има два фичера, които се използват изключително много в Photoshop, за да направим качествени PSD-те, които първо лесно да редактираме, за да може клиента да получи бърза връзка, бърза обратна връзка. И второ става много по-лесно рязането след това, като искаме да експортнем части. Първият фичер е Smart Object, вторият е Layer Compositions. И сега ще ви покажа набързо, какво имам предвид. Качувам ли се в момента?
отворим един application, който аз съм правил. Става въпрос за мобилен application. И си знаете какво се случва често. Имаме... Позреди. Имаме един мобилен application, който има доста екрани. Имаме комуникация с клиента, комуникация с девелоперите, какво се случва, трябва да коментираме върху интерфейсите, някой казва промени това, промени онова. И ако всичко това не е изключително не е добре подредено, измислено, става клиента казва в един момент, почти на края на проекта, бе, може ли да сменим тайтъл бара да не е синкъв, а да е сивкъв. Нали? И project manager казва, не, това ще отнеме 6 часа, не може. Нали? Което в повече случаи, окей, добре, няма проблем. Обаче, разликата в случая, че ако project manager знае, че това ще отне 10 минути, 5 минути имейл, ще каже, хубаво, нали, на клиента ще му каже, тук платете си още 2 часа, ще стане. И клиента е, о, супер, и тия са много, нали, много големи порт. Сега какво искам да покажа? Аз използвам тук layer composition-ите са всъщност записване на състоянието на документа. Можем да запишем... Микрофона? Добре, не се чува. Окей. Така, можем да запишем... Така, по-добре. По-добре. Значи, layer позициите са нали, статус на документа. Можем да запишем на един layer само позицията му, само дали е показан. Можем да запишем позиция, дали е показан, дали се вижда в този момент. И допълнително... С какви layer стилове има. Така. Аз като цяло съм стигнал до извода, че ползвам само visibility, защото иначе става много трудно за менажиране. Но идеята е, че ако сте ползвали Photoshop, най-малко и много сигурно сте правили ситуацията с многото папки и изключваме папки, за да покажем на хората нали, различните състояния на нашия application. Да, няма това с папките или кара или генерира много копиране на едно и също нещо, или става също много сложно. В случая ето какво има. Обаче трябва да направим. Трябва да се опитам да стане така, защото няма иначе така. Photoshop е все пак. Така, виждате title bar-а, видим леерите. Ето имам просто един фон отдолу и над него трябва да има доста текст. Ето ги, history pin, poster photo и така нататък, просто текст. И съответно, зависимо от това коя страница на application показвам, скривам въпросния текстов леер и показвам друг текстов леер. И за всеки един скрин имам различен layer composition. Ако може да минем през тях, виждате какво се случва. About има selected state в момента. В момента това е ситуацията, в която няма интернет на апликейшена. Трябва да сме логнати. Нито как е да логнат скрина и така нататък. Минават през всички въпросни екрани и ситуации в апликейшена. Най-готиното нещо при тази ситуация е, че готови сме вече, направили сме си всички layer composition и сега е момент, в който трябва да покажем на клиента. Съответно, трябва да експортнем всеки един екран като картинка. Или ако това сме направили с папки, трябва да си покажем папката, да експортнем картинката, след това да скрием папката, да покажем друга папка, да експортнем тази картинка. В случая това няма нужда. Тук е на момента, където компютъра работи вместо нас. Script, layer comps to files, desktop, нали? New folder, demo. Избираме фолдера, казваме си какви файлове, казваме какво quality, може да ги префикснем, няма значение, run и отиваме да пием кафе. Зависимо от това колко layer composition има. В случая са някъде към 20 нещо, мисля. Ще мине изключително бързо. През това време може да обяснявате на някое нещо или да си пиете кафето, както казах. Нали. Идеята е, че Photoshop сам ще експортне всички тези картинки. И ето тук не само, че ги експортна, автоматично ги номерира и ги подрежда, както ние сме си ги подредили. Съответно, можем да минем през тях. Ето ги картинките са експортни. Съответно, предполагам се сещате какво се случва, когато трябва обаче да става да свърши. То. Супер. Когато дойдем тук и клиента каже, искаме да е сивкаво, нали? Окей, добре, ще е сивкаво. Записваме. Идваме в хомскрин, минаваме нататък, навсякъде си вкъл вече. Нали, тайтълбар.
това е идеята. И в момента съвсем спокойно мога да кажа пак на Photoshop, export to files, изтривам всичките файлове, защото не ми пука, не съм отделил час и половина да, нали, или половин час да ги изгенерирам всичките 25 картинки и готово, прогенерирам всичко и това се имам списъка с файлове на клиента, всичко е готово. Това е най-общо неща. Това нещо се може да се използва във всяка среда. В уебсайтове, ако пише, ако правите PSD, ако работите с PSD-та, може да използвате за всяки неща. Тук на момента искам да питам някакви въпроси по това нещо. Някой ползва ли го е преди това? Такъв подход? Не, супер. Кой е разбра какво ме казах току-що? Добре, окей. Okay. Сега, за относно набързо да спомена, къде идват в случая смарт обектите. Така, смарт обектите идват в примера, където примерно имаме карта. Тук имаме карта, тук имаме Map Search, тук имаме Map Selection, Selection и съответно на много места ползваме един и същи обект, обаче не искаме, ако го промениме, този обект да трябва да го променяме на 5-6 места. Съответно, ако дойда тук и се опитам да си избера картата, точно така, имам Map Copy. Както виждате, Map Copy-то е Smart Object, ако цъкна на него, ето, имаме Smart обекти са нещо като Photoshop файл, Photoshop файл. И когато ние го референсваме на много неща, може да си вземем един леер, той е Smart Object, копираме го 15 пъти, местим го напред-назад, отваряме Smart Object-а, да правим някакви промени в него, сейваме го, след това всичките копия негови са апдейтвани. Имаме нещо като темплейти в Photoshop, ако това ви помага. И по този начин това допълнително работи много добре с Layer Composition. И това е Photoshop. Така, сега, какво следва? Да видим. Терминал. Кой тук ползва или има някаква идея от терминал? Добре, достатъчно доста хора. Кой тук го е шупил от терминала? Добре, има ли фронтендери, които не са ползвали терминал? И дизайнери? Само двама. Добре. А колко са фронтендери всъщност? Да, колко са фронтендери? Дизайнери, фронтендери, повече са. Добре, значи ползват терминал. Супер. Не ми даже видим дали ще ви е интересно това, което ще поснявам. Така, това е от гледна точка на инструменти. Ако не използвате терминала, прочетете, много е мощно, спестява много време. Особено в момента има много популярни тулове, Grunt, ще покажа много набързо и за него. Ако използвате и такъв редактор, който може да се стартирате, и Sublime може да стартирате от терминал. Аз лично вече толкова съм свикнал, че дори навигацията, файловата ми навигация се случва в терминал. И можете, трябва да се... Хубаво е, ако използвате така доста активно терминала, да си използвате някакъв application, който ви познавате и може да правите интересни неща. Сега, на първо ще направя едно демо и ще минем после директно в редактори, след което ще говорим за автоматизация. Да видим дали така ще стане. Така, значи аз ползвам iTurn от Mac. Идеята е на application, че може да се конфигурира адски много. Има профили, може да кажете как да изглеждат прозорците, в каква среда, може да стартират нови прозорци в различни профили. Примерно, ако искате на самия лаптоп, може нещата да почват в фулскрин, всичко да си е в фулскрин. Можем да си правим такива панелчета, съответно може да си пуснем гърната в едно прозорче, в другото прозорче да пишем, да работим с Git или някакъв друг source control, съответно можем да ги делиме по повече от един, по хоризонтала, по вертикала и много неща. Съответно, изключително полезно и приятно. И ако работите с каквато и да било среда, познания по премишени, работа с Unix е доста полезно. Така, понеже чисто башовско, няма да ви занимавам, просто ще помисля директно към редакторите, после, защото по-късно ще си говорим за автоматизация при инсталиране на WordPress. Така, малко набързо Vim демо, относно редактор. Така, малко отклонение на тема Vim. Кой е чувал за Vim?
Тей, перфектно. Кой работи на Vim ежедневно? Добре. Двама. Супер. А кой? Някой използва ли Emacs? Не. Хубаво. Добре, някой не бяха. Добре, има. Така. Искам да повторя, миналия път говорих за Vim, за един Lightning Talk. Искам да кажа пак. Идеята, аз ще говоря за Vim, защото аз го ползвам, защото да имам някаква идея как се ползва. Но идеята е да си познавате редактор. Няма най-добрия редактор. Най-добрият редактор е този, който вие познавате, ползвате активно и му ползвате функционалността от толкова колкото ви е пял. Миналия път водих интересни спорове с един от човек публиката, беше много интересно, но това е идеята. Не искам да ви кажа ползвате Vim, или ползвате Sublime, или ползвате Atom. Ползвайте това, което ви е приятно, но отделете време да се научите инструменти. Ако наистина програмирате или пишете код по цял ден, това ви е нещо. Програмата, в която прекарвате изключително много време, и ако разбирате малко повече от нея, ще ви спести много време и ще ви чакате. Тук е един момент с мотивацията. Дойде някой колега и ви гледа как работите и уау, това как го направи. Нали? Има едно чувство за успех така вътрешно и се чувствате добре. Нали? Нали, точно момента, аз съм нинджел, а да виж какво мога да направя. И да ти виждам, това не е само за Vim, не е само за Sublime, има най-различни функции, готини неща в различните редактори и среди. И дайте имат много готин autocomplete, така нататък. Важно е да вършите работа, да я вършите добре и на вас да ви е приятел. То винаги има, нали? Смисъл, аз се дразня на Vim време на време, всеки се дразни на средата, но нищо не е перфектно. Това исках просто да спомена. Не се опитвам да ви кажа, че ползвайте Vim. Интересно е само дори академично. Бих се зарадвал, ако погледнете Vim дори чисто академично, защото използва Model Editing и това е доста различно от стандартната идея, това, което ползвате. Представете си редактор, в който като влезете по дефиниция не може да пишете. Можеш, ама да, нали, команди. Така, аз ще покажа малко HTML, малко CSS и основни идеи на текстовата редакция в Vim и после ще минем към автоматизация. Така. Аз тук имам един index.html файл, набързо ще си пусна два параграфа. Ето това е App Launcher, който после ще набързо спомена. Идеята е пак такъв тип автоматизация, просто го казвам Lipsum, той отива в интернет и ми търси за стринг, dummy string, готово. И ето имам си един параграф от текст. Така, имам някакъв параграф от текст. В случая искам да го редактирам и примерно ще го няколко пъти ще го копирам. Сега искаме цели всички тия редове да станат параграфи. Изключително бързо може да се случи това нещо, като направим така. Сега, какво се случи в момента? Vim има така наречените селекции, които може да кажем да селектираме някакъв блок от информация. В случая ни казваме селектирай целия параграф. Няма нови редове, той ще селектира целия параграф. В е селекция, и е в, п е параграф. И съответно селектираме целия параграф. След което казваме, искам да направя команда, отново се вижда да почнем да правя команда и казвам norm, което ще екзекютна макро, което се екзекютва в normal mode, което е normal всъщност. Normal, макрото е etp, самото макро е нещо като друга команда, която казва хвани всеки ред и го обгради с тагове, които са параграфи. Става бързо. Окей, малко по-сложен момент. Имаме много често срещан случай в HTML-а, искаме да направим unordered list. Готово. Мисъл, казвам add u. Добре. Така, трябва да хванем и да направим всичките редове. Лита. Норм, е, и готово станаха лита. След което да селектираме целия параграф и да кажем обгради целия параграф с S с UL. Контура ли се въобще или не? Добре. И направихме. Обаче това можем да тръгнем една стъпка напред, това може да го запишем като макро. Казваме така, QU започва да записва в регистър U. Селектираме целия параграф, казваме norm add li
готово. Пак селектираме целият параграф, обгради всички редове с някакъв таг, казваме UL, накрая казваме Q да се спре мапа. И сега няма значение, може да кажем нали, някакви други думи. Така, примерно, нека са повече редовете, за да не кажа, че отнесе само 3. И мога сега да кажа ETU, то. Нали, по същия начин можем да направим същото нещо и си запишем макрос с вътре в лицата да има линкове. Сега, примерно, какво искам? Забравил съм, че тук вътре искам да има линк. От началото на реда мога да кажа селектирай V, Inside, Tag. И съм селектирал всичко тук. Този текст сега искам да го обградя в един линк. Казвам S, Shift S и започвам да пиша href. Готово. Няма нужда да мощните такива, това е ценичат мощни, където можем да се движим в текста и съответно имаме някакъв скоп. В случая мога да кажа да комбинирам. Командата при няколко беше селектирай всичко в тага, обаче мога да кажа друго. Както съм вътре в момента, няма значение къде ми е курсор, мога да кажа и change in tag. За което си е change, inside tag и сменя всичко, влиза в insert mode и мога да започна да пиша директно. Escape, готово. Сега написах някакви неща, цъкам undo, цялата промяна се случва. Така, мога да така да комбинирам, вместо да е change, мога да кажа delete. Искам просто да изтрия вътре в тага. D и T. Изглеждате ли как има и такива, командите стават като малко като език. Change in tag е C и T, delete е D и T. И няма нужда да помните това, което мен ми харесва, че няма нужда да се помни клавишни комбинации, Shift, Ctrl, H, Z, Y, Ни, нали, ситуация. Нали? А всъщност имат един език за редактиране на текст. И това не пишем специфични команди за HTML, или за Ruby, или за Java, или за нещо друго. Ние редактираме текст. Вим гледа кода като текст. Да, има специфични неща, които са допълнителни като плъгини за код. Да разглежда специфични неща, за да знае какво е так, за да знае какво е функция и така нататък. Но това е идеята. Текст с някакви рейнджове. И може, примерно, сега искам, ако съм тук, примерно в UL, мога да кажа изтрий всичко в тага с DAT. Изтрий всичко, целият так. Изтриваме всичко. Няма нужда да съм да селектирам, да правя каквото и да било, направо ще изтрия всичко. Тук. Нали? По същия начин мога да съм тук отдолу, на долния, няма значение. Просто съм в този програмник, който е UL. Така, има адски много неща, демота за винаги, колкото искате мога да показвам, но мисля, че това е така набързо достатъчно, защото искам да покажа и с автоматизацията много набързо. Съответно, ви може да вълчвате от терминал, има страшна интеграция, може да използвате терминалски команди от самия Vim и можете да пишете Markdown, можете директно от самия Vim да пуснете Markdown трансформация към HTML и да го видите в браузъра без да напускате Vim, което е изключително удобно. Така, сега набързо за автоматизация, защото не мисля, че ми приключва времето. Така, автоматизация. Набързо ще спомена за Window Management. Това ми е сетъп в офиса, което много често създава проблеми от гледна точка на къде, кой прозорец, какво се случва и как се случва. Пускам Mac-а и по принцип, да не кажете, че не съм нахейтил, все още Mac-а има супер голям проблем с Window Management. Full screen работи как си иска, не е ясно какво се случва. Съответно трябва нещо допълнително, нали? Особено при такъв сетъп с 4 монитора, какво се случва, къде какво отива. И аз общо взето ползвам Slate, което е пак типично конзолно и така нататък, с много сложна конфигурация. Идеята е, че един път го конфигурирате, имате разни пак профили, пускам машината, използвам друг маковски софтуер, който се нарича Control Plane, който ми казва в базирано някакви правила, къде се намира машината. Примерно, аз знам, че когато включа тия 3 монитора към машината, съм в офиси, съм си на бюрото. И оттам се автоматизира, пуска едни профили на Slate и Slate знае Chrome, Safari, всичките браузери, които трябва да са отворени, се отварят и се позиционират на правилния монитор. Терминалът става full screen на лаптопа, всичко си се нарежда както се трябва. И аз не трябва да правя абсолютно нищо. Нали? Това всичко е автоматизирано. Значи ползвам Control Plane да разбера къде се намирам, след което Control Plane казва на Slate, който знае какво се случва, да прати всички прозорци кое къде е. Иначе ви отнема 5 минути или примерно да наместите прозорците. Досадно, поне на мен. Апплънтири показах ви Алфред. Алфред е изключително
удобно с една клавишна комбинация изкарваме едно текстово поле и то текстово поле е изключително мощно. Може да пускаме най-различни команди. Мисля, че да ви покажа една интересна команда, много ще ви хареса. Когато сте в офиса в късно вечер, пускам нали, командата, излиза, вижда ли се? Така, пиша food. Нали, не е страшната автоматизация, но все пак. Нали, и такива неща има. Така, да, и това е интересно. Сега, WordPress. И всъщност най-интересната част, според мен, много често ми се налагаше да пишат теми за WordPress и така нататък. И аз някои хора, мали приятели, клиенти и така нататък, може ли да пробваш този плагин, може ли да видиш тази тема, може ли това, може ли това. И съответно много често ми се налага да инсталирам чисто WordPress, за да пробвам какво се случва. И колкото и WordPress да обяснява, че активацията отнема 5 минути, тя трябва да има 5 минути след като имате настроен хостинг сервер, мисля, след като имате Apache или някакъв друг сервер, след като имате дейтабейс сервер, който само да си създадете базата. И от тогава нататък настройките отнемали 5 минути, горе-долу съгласен съм. Обаче аз имам да инсталирам плагини, имам да инсталирам тема, да настройвам SAS, Compass, Grunt, също бъде много неща и всъщност не са 5 минути, са повече към 20 минути. Ако трябва нали, от началото до края. И един ден се сетих, че всъщност така е, че всичко, което правя, го правя в конзолата, защото не го автоматизирам и стигна до Lazy Project Create, което е един ваш скрипт, който прави цялото нещо. В момента Lazy Project Create прави локално, инсталира локално WordPress, настройва WordPress с малко по-специфични настройки, създава ми къстъм тема, цялото това нещо го вкарва по правилен начин в Git репозитори, знае на кой сървър да отида, отива на сървъра, създава там се цялото нещо, отвързва го по Git, имам директен деплой и накрая сега готов си и почва. Имам база инсталирана, юзери, всичко точно. Готов съм да почвам. И с една команда дори имам начин да почна да пиша върху темата много бързо, това ще видите. Обаче за целта на нашето упражнение, аз ще използвам Lazy Project Create Local, където ще създадем всичко само локално. Няма да ходи на сервер да създава връзки към нататък. За момента. Така, тук съм добавил само малко някакво линка за bar scripting, някакво му интересно. Почете и демото. Сега демо ефекта ще сработи ли не. Така. Някой да каже някое име. Kiro. Kiro, добре. Lazy Project Create Local. Kiro. А, така. Добре, сега в момента тървам от телефона, в момента сваля WordPress и след малко ще свали WordPress. 600. Така, питаме за руска права, защото трябва да настрои виртуални хостове. Аз нали, не ползвам като Марио такива папки. И чакаме. Настройва APM, в смисъл настройва Grunt и такива работи. Вече ми е създало WordPress, вече е влезнало в конфигурация на къстъм темички и така нататък. Настрои, качи всичките неща за Node Package Manager и готово имаме инсталиран WordPress. Изглежда много добре, защото това е underscore темата, която е bare bones и е за development. Както виждате, имаме Kiro Just Another WordPress сайт, имаме един логин. Аз и знам дефолтния юзернейм и парола. Така, ще влезем. Готово, имаме WordPress, работещ. И вижте, като отидем на Appearance. Темата се казва Kiro, да не кажете, че съм излъгал. И освен това, като отидем сега тук, мога да кажа така, Start Kiro. Какво се случи? Пусна ми... Не само, че пуснахме Grunt да работи, отидохме в директорията, значи системата знае къде се намира WordPress инсталацията, къде се намира темата. Отидеш в темата, пусна Grunt, което пуска компилацията на CSS-а и други неща. Имам и Live Reload към браузъра. И ето, съответно, пусна Grunt-а, отиде в папката, пусна ми какво се случва от гледна точка на Source Control. И освен това ми запали Vima с main.scss. Нали? Аз тук мисля, че имам Team. И ето го Team SCSS. И сега мога да започна да редактирам. Единственото нещо, което не е направено в момента, за да видим нещата, че нещата работят, е в Functions PHP да отида на Styles и да променя Workshop. Хубаво, плетох се малко.
да променя WordPress, да зарежда моите стилове вместо официалните стилове на темата. Готово. И сега ако отидем тук и рефрешнем. Така, готово. Ще отворя Kiro с Chrome, защото в Chrome имам Live Reload плагина селектиран. Пускам Live Reload и сега вижте какво ще се случи, като променя в без да рефрешвам. Default Link Color, правим го червен. Сейвам, не съм рефрешвал, стана червен. И вече мога директно, без никакви настройки, да си пише CSS, всичко се апдейтва само. Това нещо се повтаря хиляди пъти, доста конфигурация, всичко е готово. Съответно, затварям всичко, ако искам, набирам се на close бутона. Както виждате, мога да изпозатворя всичко, за да все пак да изтиска. И отварям един терминал, пише Start Kiro, всичко с начале. И готово. Сменил съм проект. И мога да се набера на Command Q и да почна от начало. Така. Да, приключихме. Това е. Надявам се, че ви беше интересно. Автоматизирайте. Надявам се, има време за въпроси. Има много. Значи за специално знам, че е Ruby on Rails плагин е много добър. Разгледай, какво трябва да видиш? Има за почти всяка едиция на те.